Уважаеми дами и господа, както се хвалят с лошия имидж на сектор сигурност, пътна безопасност от държавна сигурност, въпросът ми е следния. От кога ДПС са НДСВ с монархията, от кога ДПС са с БСП, СДС, както и с патриотите, било доста неудобно, и от кога с бизнес блока. Така е създадена политическа партия ДПС в Народното събрание. Всичко е нормално, обаче за какво съществува тази партия, че не мога да... Те ли са недоносчите от управлението на Тодор Живков, защото е било доста неудобно за недоносчетата от ДПС. Благодаря за вниманието. Аз съм Антони Найденов, член на политическа партия ВОЛТ, както и партньор на Зелените, ако мога така да спомена, спрямо продължението. Все пак знам някаква обща култура, по какъв начин са обединили в политическа партия ВОЛТ. Къде ли? Ами къде? Само, че имам един въпрос. От кога Европейската партия от Европейския съюз се радвам за Албания, както и за Малта и Тунис, мисля, че беше, с продължението, но въпросът ми е следния. От кога ДПС са във ВОЛТ? Това не мога да разбера. И в ДБГ. Доста неудобно. Доста неудобно, наистина. Те имат право от ДПС да продължат да членуват във ВОЛТ международно. Но аз нямам желание като политически член 400 000 турчета от Турция да гласуват във ВОЛТ. Да ви кажа защо. Ами защото те са свикнали в културното традиционно управление и живот в Турция, а не в България. Това, което мога да кажа и под въпрос относно националната сигурност на България и баланса, както и спокойствието, воденето на нормален, спокоен живот с продължението. Но въпросът ми е, от кога въртите интриги с телефони с албански номера, които не са членки на Европейския съюз, както и с сръбски номера, спрямо телефони, спрямо Европейския съюз, спрямо две държави. Както и в Турция съм станал свидетел по този начин. От път на безопасност за здравето на човек. Са думата лут лечение, нямам и номерете, не пиар маркетинг. Та от кога падате съседните номера, пък същевременно трябва да го правите това нещо? Да нямате приятели спрямо телекомуникационните оператори, които са съучастници или бивши настоящи, да дивате по този нател шум и продължението. Това е под въпрос. Не знам дали е вярно или не е вярно, но ще кажа кое е най-страшното нещо за психиката на човека. Това е косама, електрическия, електрошумметърния косам през един телефон, през телекомуникационната батерия, през черно ядро бяла тетика, да мине през главата на един човек, буквално като да ти открадне самоличността, в смисъл целия да те открадне, или главата да ти вземе, спрямо да се сложи на друга глава. Защо го казвам? Ами не знам. По принцип не е възможно, но с лошата поддръжка в Европейския съюз е възможно това да стане. Как става ли? Ми трябва да живеем в гората някъде, където няма и телефони, няма нищо. Или на полето. Така е. Това е... са единични случаи. И аз съм един от единични случаи, обаче ще кажа следното нещо. С задна дата и с предна дата да го правите ти нещо, при условие, че съм се застраховал, пък да го правите нарочно, няма ми и номера. Да ви кажа, що? Защото и преди съм казал това нещо, но по друг начин. Всичко добро.